Здравейте хора, как сте? Какво правите? Аз съм Цветелина, вие сте в моят канал. Днешната тема ще бъде какво си купих аз от магазина. Те са 7 неща на брой. Първото нещо, което аз бях си купила, първото нещо не беше за мен, а беше за майка ми. 3 в 1. Да, взех. И второто нещо, което вече го няма, е в коремчето. Моето и на майка ми е една ябълка. Си я разделихме на половина. Брат ми не обича ябълка и затова. Иначе щех да взема 2, но една мисля, че не стигат. Третото нещо, което аз взех е кроки или соленки по-точно на кашкавал и сол. Те са ми любимите и на пица ми е малко. Но повечето ми е любимо на пица и за това давам 30%. А за пица давам 2000%. Да. После ще си ги изям с брат ми. А ако ги изядем в 5 или в 6, ще яде с нас и сестра ми и майка. Четвъртото нещо, което аз взех, са ето тези теменушки. Имаше и на мандарина, но аз повечето харесвам на теменушки. Пише теменушка. Теменушка. Не теменушка. Иначе аз знаех за виолетки. Но те са теменушки. Телефоното беше за вкъщи и струва 40 стотинки. Ябълката ми излезе 17 стотинки, а крокито е 70, то си пише. Петото нещо, което аз взех, имаше още една, но я изяде майка. Халва с въстъци. Аз обичам по принцип без въстъци, но ще да я пробвам. Тази. Тя струва 20 стотинки, защото аз си купих 2, те са по 20, дадох 40 стотинки за тях. Ето. Виолетките струват 60. Последното нещо, което аз взех, е вафла бургер. Да. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте палче нагоре и се абонирайте за моят канал. Чао и до скоро. Забравих още нещо да ви кажа. То е за второто видео за днес, което ще кача сега. Т.е. трябваше да е продължение с това, но без да си исках. Вместо да направя пауза, аз направих квадратчето и то се... Не знам как да го кажа. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако така, дайте палче нагоре и се абонирайте за нашия канал. Това е за моя канал. Чао и до скоро. Между другото, до вечер ще правя убий, целуни, омъжи се. Ето само да взема чашката, защото подпирам на нея. Ето. Къде? Ето ги нашите нещата. Сестра ми. Само да кажа за това видео, убий, целуни, омъжи се, че не е глупост и можете да гледате, защото един мой приятел от училище си помисли, че са глупости или така нататък. Не са глупости, пак аз.
Надявам се видеото да ви хареса. Чао и до скоро. Тоест до вечер. Чао!